канцеларията и си пишат. Те просто журналистите в медиите излизат. Ние нямаме право да даваме Това го е казал брат му, защото цял живот се обаждаме на майка ми и на баща Яло в му. тумба сега, моля. Яло в тумба. Мамичката му пияница, алкохолик. Той се напиваше. Вие сте сестрата на Клавдия, нали? Да, сестра съм. Не искам да пишете, че сестра ми е изневерявала. Това е лъжа. Не го пиша аз. Това е лъжа. Разбирате ли? Никой не го е казал Този това. изрод я тормозеше на всяка крачка. Жълтите медии. Вие разбирате ли? Какво се е случило в тяхното семейство? Какво е направил? Той беше алкохолик, той е пияница и я ревнуваше. Той ни даваше да идва до нас, до майка ми, до сестра ми. Че това значи не е... Да, той не беше наред. И когато пиеше последния път, когато аз съм го видял, беше... Вие нали знаете къде са децата сега? Да, знам къде са. Как смятате, че няма да знам? Баща ми почина преди 4 години. Божечко, божечко, божечко.